Vladimir Creeper. Да. Яхоу. Коко, айде пускай се. Прав ли се пускаш? Да. Се паднеш, бе. Що? Бегайте, бегайте там. Бегай от там, Алекс. Казах, бегай от там, бе. Нищо ти няма на твоя клипе, човек. Давай. Играйте, така. Айде, показвайте още нещо, ще показвате. Ще го щупиш те. Приготвих един клип да правя. Давай. Ей, ей, тате, чакай, аз това смисъл звърча. Ей, Коко. Искаш ли да банка да действа мъжко? На един клип? Да. Айде. Чакай. Коко! Yeah! Коко, ти минаваш през решетката?